Апостол Попов остави човек зад гърба си. Футболистите на Левски са, че има игра с ръка на Апостол Попов. Тренер на Милдър, това може да е нещо опасно. Не. Валентин Илиев и след това Райс Боли. Лови топката, сега пък се изпуснаха нервите и Ларсен Туре и Райс Боли. Тук трябва да има червени картони между двамата. Със сигурност ще има червени картони поредни. Ларсен Туре изри главния арбитър да спести това. На Боли, нито на Ларсен Туре. Ето ситуацията. ЦСК. Картон за Ларсен Туре и червен картон за него. Може би най-ниския на терена Гарколов игра с глава и това е последния съдийски сигнал на Васил Левски. За това по-добре да изчакаме преди рекламите, да видим как ще минат тези ситуации. Между Марко... червен картон за Гаджев. Червен картон за Гаджев. За кой ще е другия? Може би за Марко Соко. Червен картон и за Марко Соко.